Перфекционист ли си? Вчера преди да кача видеото си мислех, достатъчно добро ли е, дали се разбира посланието, да правя ли нещо друго, защото и аз съм перфекционист. Обаче понякога това качество действа задушаващо. И да, истината е, че видеото е достатъчно добро. Когато започваме нещо ново, изключително важно да експериментираме, няма какво да губим. И с последователни действия си създаваме навик, създаваме своя начин. Когато посадим семе, цвете, дърво или друго растение, в началото нямаме нищо, но го поливаме всеки ден. И семето не решава на къде да порасне, наляво ли, надясно ли. Това е абсурдно. То следва собствената си природа. И ако се грижим правилно за него, ще имаме резултат. Ако не посадим нищо, ще изникнат плевели. И ако сложим изкуствени цветя, те ще изглеждат красиви, обаче не могат да пораснат. Въпросът е, ти какво искаш да си? Изкуствено цвете или истинско? Досаден плевел или силен дъб?